Наскоро ми излезе видео на едно момиче, което е тинейджърка и то обясняваше, че най-якото време да си тинейджър е било между 2009 и 2014 година. Като човек, който е роден през 95 година и реално наистина е бил тинейджър от 2009 до 2014 година, се чувствам длъжна да се намеся. Първо тя казваше, че тогава хората не сме викали на телефоните си телефони, защото досега и телефоните са били съвсем друго нещо, а сме им викали смартфони, което е абсолютно грешно, защото в България тази дума я нямаше. Начинът, по който наричахме телефоните, беше GSM. Тогава върху телефоните беше изписано GSM, но първото име, което се появи, мисля, че беше Mobifone, което също накратко би трябвало да е съкращение от мобилен телефон. Трябва съм честна, този период не продължи супер дълго, защото ние супер бързо се адаптирахме и свикнахме с тази нова реалност и много бързо започнахме да им викаме само телефони. Следващото нещо,